Дами и господа, в този епизод на предаването на стола на пълната промяна са не един, а цели двама човека. Макар че знам ли, може да го броиме и за един, защото той без нея не може да си пусне дори сам пералнята. Но, нека да не се бави повече и ви ги представя. При мен са Just Bo и Супер Мама. Бо, Милена, аз искам да ви благодаря изключително много, че така при сърце приехте моята покана. Преди да започнем пълната промяна, аз имам предизвикателство за вас. Ще дам да ми помогнете. Ти ще ми помогнеш с него и неговата постришка и промяна, а ти ще ми помогнеш с нейната. Може пък от тук да излезете и фризьори. Няма да издаваме и на зрителите какво ще направим, но ти обещавам, че ще се харесаш, или поне много се надявам да се харесаш. Аз много се вече. Имайте предвид, скъпи приятели, че това, което ще се случва и на двамата върху главите, е пълна изненада и за самите тях. За да е истинска изненадата, махнахме огледалата. Мисля, че съм по-широко скорен с това, което очаквам изобщо на ми дреме, докато тя все пак е жена. С класа, с стила, ще е направим... трудно да я впечатлим. Ще я направим жена с класа. В момента е да дойдеш и да станеш до мен. Ох, добре. Първата стъпка към пълната промяна на твоята супер мама е да й отрежем косата. Скъпи приятели, Бетано са ви предложили страхотни офертички, от които може да се възползвате още в този момент. Може да вземете 100% бонус до 300 лева за спортни залози, което означава, че колкото и да вкарате до 300 лева, то се удвоява моментално. Веднага на казиното имате същия бонус, но до 1500 лева плюс 150 безплатни завъртания. Играй отговорно. Обаче няма да удрежа косата. Аз ли ще го направя? Ти ще й удрежиш косата. Ти ще имаш тази чест. Добре. Ножица, фризьорска. Ножица се държи с безименя и палеца. Тази част, тя ще се наложи Бо да я удреже собствено наръчно. Давай, моето момче, с теб сме. Милена, боли ли? Много. Нека го приемем като причистване, духовно, медитивно. Ново начало. И дами и господа, това е косата, която Бо отряза на майка си. Твоята част от предизвикателството... А тя вече става, гледай, тя готова. Заповядай да правя тук. Каква майка има? Няма търпение. Да. Сега започваме да постригваме от нулата. Всъщност няма да го постригвам аз. Това, което ще искам от нея, основа, в която ние да надградим фейт. Оф, трепери. Потрепери си. Наведи голова. Наведи. Наведи. Слушай фризьора, какво ти казва. Аз те направих на наведенца, да знаеш. Страхотно, като зебра ще стана. Ти направо тя наистина се вълнува. От така изглежда от тип секса и града прическа. Да, най-вече от секса. Втора стъпка е именно промяната на цвета. За да променим цвета успешно и на двамата, първо трябва да ги изчистя. Представете си в изобразителното изкуство, за да нарисуваш нещо, трябва бял лист хартия. Е, именно точно и това ще направим. Ти като една от най-известните майки в социалните мрежи, пък и не само вече, какво смяташ за онези хора, които примерно вече са на 30 години, но все още предпочитат домашния уют? Трябва да премине всеки през такъв етап, в който живее сам или с други хора и да си намери своето собствено нещо. Така де, има се за всичко време. Периода с мама. Иначе винаги се радва в майките. Липсват им децата, но така е по-добре за децата. Не, няма нищо против да му опера, нали? Удоволствие. Как говори? Абе, личи си, че ти липсвам, защото вчера взимам майка ми в 10 часа и вкъщи. И докато влезе в апартамента и почва да чисти, ръцете й тръпнат просто да правят нещо и да чистят. Такова, аз влизам, нали, взимам си душ, излизам, тя е вече почистила пода, масите, стъклата. Беше доста голяма кочина. Глупости, не е вярно. Как хората ще си помислят, че не си чиста? Пращаш ли му буркани? Препарати за чистене повече. С намеци, да. А Бо, ти знаеш ли тези препарати как се ползват или стоят за украса? Аз знам, секвартирантите ми не знаят. Препарата за паркета, мият стъкла и обратното. От кой тръгна идеята ти да включиш майка ти в твоите видеа? Един ден не знам какво ми стана, бях решил да направя пранк, как я игнорирам цял ден и той си беше напълно естествен от начало до край. Тя затова просто не очакваше и това са и толкова истински реакции. Хора, ако искате да видите това нещо, сега е момента да отидете в канала на Just Bo. Ясно. Аз много се скефих, като видях и твоя супер популярен YouTube канал, Милена.
в който даваш така много съвети, говориш на сериозни теми. Какво ти видява в интернет това, което другите майки не могат да видят, за да тръгнат да го правят? Това видях, че можеш да стигнеш до много хора, които имат нужда. Всеки ще разбере, ще чуе, ще отнесе към себе си това, което го интересува, което свързва със себе си. Можеш да наистина да помогнеш или да забавляваш, или да докоснеш по някакъв начин. Дори с нещо малко да им остане, да запомнят и да направят и да свързват. Еми, това е много хубаво, наистина. Аз съм много благодарен, винаги го казвам, че едва ли някоя друга майка наистина би се набила на такива неща, каквито моята майка се е набила. Какво се случва с промяната? За да бъдете максимално изненадани, черно-белия кадър се включва сега. Следва и съществената церемония. Церемония. По воядисване на косата на блогера Боян Тодоров. Точно така. След малко той ще види, както и вие ще разберете, всъщност боли ли? Щипе. Това е нормална реакция. Сима реакция. Бо, виждаш ли се добре? Не мога да се видя, защото... Фризьорски салон без огледала. И що да не. Какво мислиш за онези инфлуенсъри и влогъри, които са на една много крехка възраст, труда на 13, 14, 15 годишни, които имат огромна фен пауза вече? Ох, не знам, защото аз започнах на тяхната възраст. Аз на 12 години почнах и за пръв път така по-голям интерес към мене се породи 2015, като бях на 13. И аз не знаех какво да правя с цялата тази публичност, с това внимание, което се обръща, така че не мисля, че има някаква точна формула, по-скоро да не се поддават на всичко, което им се предлага в момента, защото 100% много хора ще искат да се възползват от тях под всякакви форми. Трябва да са предвидливи и да подбират. Току-що получих най-хубавата новина, че няма да се налага да стоя цели 20 минути с тази боя, така че живота изведнъж стана по-красив. Аз не мога да откъсна поглед. Какво е толкова това, човек? Стига! Ти още не се виждал, не? Не, стига, защо така смееш? Много ти. Да, точно така изглежда. Езика на тялото по друго. Я погледни. Светло ли е, тъмно ли е? Или няма да ми кажете? Не го мисли. Дами и господа, довършителната фаза на прическата на Бо, докато Милена чака да изстане цвета прекрасна. А знаете ли какво се сетих? Утре ще ходя при баба ми. Еми Бо, Милена, това беше нашата работа. Дойде и главният момент, в който вие ще се видите за първи път в промяната. Затова броя от 3, 2, 1, сега. Вау! Това, наверно, е много различно. Милена, ти изглеждаш като истинска холивудска звезда. Стига, бе, това е слишком. Просто е невероятно, Бо. За тебе всеки кей-попър ще ти завиди, не само. Как се чувствате с новите ви глави? Не, ми е много странно. На теб ти е много странно. Много ми е странно, човек. Трябва малко време. Обаче е брутално на косата. Наистина. Не, цялата... Наистина се чувствам доста, нямам думи. Е, скъпи приятели, това беше всичко от този епизод. Ако и ти си се изкефил на пълните промени на рубриките и на нашите гости, цъкни там нещо като камбанка и абониране. И все пак, виж и предния епизод.